Под надслов «Не на насилието» се събира днес в Благоевград близки и приятели на жестоко пребитата преди дни Стефка Терзийска. На обяд те ще бъдат пред сградата на съда, за да поискат строго и справедливо наказание за извършителя на посегателството, който обжалва мярката си за неотклонение. Припомням, Стефка Терзийска, тя беше брутално пребита с метален крик, а множеството удари в лицето ѝ оставиха почти без зрение. За всичко това жената подозира бившия си съпруг като поръчител. Антон Чавдаров сега е с хората, които днес ще бъдат пред сградата на съдебната палата. Тони, здравей! Здравейте, хората вече започнаха да се събират и изглежда никак няма да са малко, тъй като случаят наистина потресе всички в Благоевград, защото се касае наистина за брутално нападение срещу жена, която в този момент е просто беззащитна. При нас е нейният син Коста. Коста, здравей! Кажи ни всъщност какво искате да постигнете с това събиране на хората, които вече са тук. Да, преди всичко искам да кажа, че това не е протест, както казаха някои медии. Това е едно събиране, с което искаме да изкажем своята съпричастност не само към майка ми Стефка, но и към всички останали жертви на подобно насилие. Хората са гневни, хората са бесни, че това нещо се случва тук, в нашия град, на главен булевард, посред бял ден. Това просто не е нормално, не е допустимо. И в крайна сметка майка ми е просто поредната жертва в един дълъг списък от подобни. Ние като нейни близки, като нейно семейство и като граждани сме длъжни да направим всичко по силите си тя да бъде и последната в този списък. Това е нашата надежда. Вярваме, че институциите ще направят всичко възможно да се свършат работата до край, което означава не само извършителя, но и тези, които стоят зад него, тези, които са направили поръчката. Ние вече сме изразили своето мнение по въпроса. Надявам се просто институциите да могат да го докажат и да искат да го докажат. Виждаме вече доста хора се събират. Такава ли подкрепа всъщност очаквах ти? Това ли трябва да е наистина реакцията на обществеността след този наистина брутален случай? В интерес на истината съм удивен от хората, които са събрали тук и наистина съм развълнуван, благодарен, изключително благодарен. Това, което казах на своите близки беше, надявам се да дойдат поне 20 човека. Ще бъда удоволен на толкова. Но явно е, че просто чашата е преляла вече. Явно е, че ситуацията в цялата страна става нетърпима. Явно е, че трябва да се вземат някакви скоростни и крути мерки. За да не се случват подобни неща, това е за сега от Благоевград. Обжалването ще се гледа в ранния следобяд. Очаквайте повече информация в следобедните ни емисии. Тони, благодаря ти. Адмирации за хората, които виждаме зад гърба ти и на кадрите от това включване, които са се събрали пред съдебната палата в Благоевград. Чашата наистина е преляла. Какво ще е развитието по този случай? Очакваме да научим от теб в емисиите ни новини. Уважаеми зрители, това